Здравей, добре дошъл отново. Здравейте. Би ли искал твоите деца да се занимаваш с бойни спортове? Ами, не съм много сигурен още. Малки са, въпреки че големия не е много малък, на 8 години е, но на този етап за сега не. Може би любителски, да. А какво си спомняш от първото ти участие на Сенши? Ами първото участие на Сенши така беше голямо предизвикателство за мен, понеже така изляза с кратко предизвестие срещу силен опонент и беше така доста емоционално. Понеже аз съм приятел с него в Инстаграм, Артурас, той би искал един реванш, а ти? Разбира се. Даже да не забравяме, че трябваше да играя сега с него, но той имаше мач на 6 септември в същата лига, където играх и аз в ФНС. Но Благодаря бих ти. му го дал. Да. Благодаря ти, пожелавам ти успех.